епизод на Hero Zero и днес ще се дуелираме Некс най-долния. Спробваме срещу него. Като се идея силен слаб да се пробваме. Мале мия. Много силен звук, съжалявам хора, но това си живот. Да. И да, спечелихме го, 118 слава, браво на нас. Продай го, не ми е нужно. Пукам, че лига. Вече отключих лигата. И вече отключих лигата и да се борим срещу този. Бой. Така. Бой. Хайде. Хайде бе. Що не мога да... И това ще е последното. Да го оставим. Айде бе, 5 часа биеш. Почти. Нищо. Да, хора. Да ви покажа нещо. Мисия, нещо да направим. Какво мислиш? Направим мисия? И ще слагаш на пауза. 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 Май би и трябва. Айде. Как се прави пауза, бе? Тази мисия. Остави, не, нищо. Аз ще дам батерии. Моли ме за батерии после. Да, ще помоля за батерии, ти ми дай. 10 милиона батерии. Това беше. Да ви хареса този епизод, само да си видим наградите. Да, хора, спори го и да, това беше от мен. Чао!